Дай ми 30 секунди и ще добавиш 15 кг на лежанката. Първа стъпка. Захват. Завърти ръката си навътре, така че лостът да е върху китката ти. Стисни здраво. Постави празния лост на гърдите си и нагласи ръцете си така, че предмишниците ти да сочат право нагоре. Това естествено ще завърти ръцете ти надолу. Стъпка номер 2. Позиция на тялото. Разделичи коленете и натисни с петите към земята. Постави очите си под лост. Когато погледнеш нагоре, трябва да виждаш това. Трета стъпка. Активиране на тялото. Натисни с краката, за да активираш долната част от тялото. Поддържай напрежение. Стисни лопатките си и ги натисни надолу. Извий кръста и леко придърпай лоста към себе си. Напрежението трябва да остане. Вдишай дълбоко и стигни корема. Все едно някой ще те удари. Стягайки всички части на тялото, ще пренасочиш цялата енергия към лоста. Стъпка номер 5. Изпълнение. Извади лоста и го балансирай над раменете си. Спусни го към основата на гърдите си. Издишай и без да отскачаш, избутай обратно в начална позиция.